Планетата на щастието, думи за медитация, така се казва вашата нова книга. Ако човек търси в нея обяснения, препоръки, неща, над които да разсъждава, той ще бъде затруднен. Тя не е написана за нашето делнично съзнание, за онова, с което влизаме във всекидневието си, а за нашето несъзнавано. И това е друг начин за работа с думите. И той не е нов. Всъщност това е начинът, по който работи с думите поезията. И бих казал също драматургията. Един сборник с идеи за това как можем да плуваме в своя вътрешен свят, да променяме своя вътрешен свят, да се потапяме в него и да променяме своята представа за света по този начин. Тази книга всъщност е в голямата си част първо изказана и чак после написана. Тя съдържа много от моите програми, които съм направил за радиото за личностно развитие, което започнах преди 7 години и които имат своята публика, вече 10-хилядна публика през годините. Реших обаче да ги събера и в текст за хората, които са далеч от идеята да сложат слушалки, тъй като радиото за личностно развитие е едно радио на слушалките. Аз го наричам още личното радио, в което човек остава сам със себе си, с гласа и потъва дълбоко в своето несъзнавано и започва да търси там. А там има много неща запомнени, много неща скрити и те могат да бъдат и хубави спомени, и усещания, и преживявания, и разбира се и лоши, и тъжни, и безпокойни. И те съществуват в нас и ние ги носим в живота си непрекъснато, без да си даваме сметка за това. Също така, без да си даваме сметка, те започват да изкачат понякога и ни водят, те нас, без да знаем, във всекидневния ни, в този другия ни живот. И така може да се окаже, че, например, се чувстваш недобре, необичан, нещастен. Просто защото някъде в теб съществува тази енергия, това преживяване, този спомен. Той иска да се изяви. Тъй като всеки такъв скрит спомен е една заключена енергия. Един заключен порив за действие. Много трудно е той да остане заключен, да го държим заключен през цялото време. Това отнема от нашата енергия, от нашата възможност да влагаме силите си, вътрешните си сили, за да строим по нов начин своето бъдеще. И всичко това се случва днес, в днешния момент, в днешния миг, в мига тук и сега, когато ние работим с спомените си и с нещата, които сме посяли в бъдещето си. Иначе нито миналото, нито бъдещето съществуват. Те са само части, елементи, кадри от нашия вътрешен филм, който непрекъснато се върти и върти и върти в главите ни. И затова аз казвам, че и планетата на щастието е една психология на вътрешното кино. Тоест на онова, което се случва вътре в нас, което виждаме през цялото време, което чуваме през цялото време. Но това не е пълната картина на външния живот. Това е картината на външния живот такава, каквато сме я запомнили и каквато сме я монтирали като филм в себе си. А какво ще стане, когато отключим всички спомени? Ами, ако ги отключим внезапно... Не внезапно. Постепенно. Може би внезапно... Да, е опасно. Да, страшно и опасно. И то става. Но постепенно. Но ако постепенно започнат да се освобождават тези енергии, когато човек се намира в едно спокойно, балансирано състояние, най-напред. Ако човек се научи да влиза в това състояние и започне да освобождава полека-лека тези енергии, тези сили, те се успокояват. Това е подобно на едно море, в което има много силни вълни, но те започват да се успокояват и престават да те измъчват. Може ли да се каже, че тогава вече ще се намерим на планетата на щастие? Планетата на щастието сама по себе си, така както е записано в древните текстове, не е нито в делничния ни живот, този отвън, този в който ние взаимодействаме със света и променяме нещата,
нито в този вътрешния ни, психичния ни живот. Тя също така не е и там. Тя е, казва древните мъдреци, на едно друго, трето място. Някъде по-високо. Но за да можем да го видим, най-напред трябва да постигнем баланса между тези две енергии, дневната и нощната, физическата активност и психичната активност. Колко трудно се случва това? Вие можете да кажете. Ами, то се случва по различни начини. За всеки индивидуално. Да, но хубавото е, че има техники, с които може да се случи. С достатъчно постоянство, но по един приятен и спокоен начин. И една от тези техники е и техника, която аз много препоръчвам, и не случайно самата премиера на Планета на щастието съдържа тази техника, е техниката йога нидра, в която човек изпада в едно подобно на сън състояние, но все още в будно състояние. И в това състояние започва да работи точно с тези енергии и с тези вътрешни напрежения по един много мек, много спокоен начин. И когато това се случва, ползата от една страна, че човек се успокоява, а това не е нужно днес особено, да бъдем спокойни, защото отвън, от външния свят в момента ни залива такова количество информация и то ни затрупва наистина. То потъва в нас, влиза в нас. Ние си мислим, че е минало само покрай нас, но то продължава да съществува и да живее в нас всеки ден, всяка нощ. И това е един процес, който става застрашаващ за човека. Средствата за масова информация са толкова настъпателни. Гледате ли сутрешните блокове на телевизия? Аз не гледам телевизии изобщо. Въобще не гледам. Не. Новини? Слушате ли? Не. Вестници? Четете? И вестници не чета. Единствено се информирам от интернет са събитията. И смятам, че е много полезно и хигиенично човек да ограничава по някакъв начин всичко това, което слага в главата си. Защото, пак повтарям, то се записва. Това са моменти, елементи от този вътрешен филм. И когато пред очите ти непрекъснато е този стрес, този ужас, който тече от ефира през повечето време, а то е точно така. Ако разтворите вестниците днес и телевизиите също, от тях тече един непрекъснат ужас. И все пак знаете за какво става. Едно непрекъснато напрежение, един нали непрекъснат така? Страх. Да. Как се информирате тогава? От интернет. От интернет. От сайтовете в интернет. Ако човек пропуска всичко това в себе си 24 часа на ден и не му дава възможност да бъде отработено, да бъде наместено, то се натрупва и в един момент избухва в теб и неминуемо води до състояние на тревога, на страх, на ужас. Паника, да. И от друга страна, това състояние, когато се роди в теб, то започва да се излъчва от теб във всички твои действия, в отношенията ти към другите хора. И света става наистина такъв. Страшен. Страшен, ужасен. Такъв, в който не искаш да си, такъв, от който искаш да избягаш. И като че ли това идва само отвън, както ни се струва, но всъщност не е така. Всъщност това е един процес, в който ние участваме. Всъщност ние се превръщаме в ядра на този избор. Дали ще живеем в един свят, в една планета на ужаса, на страха, или в една спокойна планета, или в една планета на щастието. Защото отвън, онова, което се случва, то е винаги различно. Добре, ако ние променим себе си, не можем да променим света около нас. Не, как ще живеем в него? Ако ние променим себе си, ние започваме да променяме хората около нас. С нашите вътрешни състояния, които излъчваме непрекъснато. Защото има разлика, примерно, сред колеги или вкъщи, или сред приятели, дали ти си непрекъснато изнервен, дали си непрекъснато стресиран, дали непрекъснато си в ужас от живота, или си в едно спокойно, усмихнато състояние. Това не значи, повтарям пак, не казвам, че ние трябва да сме глупаво усмихнати каквото и да се случва отвън в света. В света се случват непрекъснато различни противоположни неща. И това не е нито добро, нито лошо. Ние трябва да го приемаме. Но въпросът е не в това. Въпросът е как ние в себе си интерпретираме това, което се случва в света. И доколко се оставяме на инерцията на тази интерпретация, научена в миналото. Или доколко поставяме под контрол този поток на нашето вътрешно кино или на нашето мислене или на нашите вътрешни гласове. Дори ако вземем за пример радиото,
Ние носим по едно радио в себе си, в главите си. Непрекъснато един вътрешен глас, който коментира, каквото и да се случи. И има разлика дали този глас ще бъде с теб спокоен, мил, галевен, даже бих казал, обичащ, или ще бъде един непрекъснато критичен глас, който непрекъснато те упреква, непрекъснато подчертава недостатъците ти, непрекъснато ти обяснява как не ставаш за нищо, как този свят не става за нищо, как ти и този свят изобщо не сте на мястото си. И от това какво слушаш в себе си, какво радио пускаш в себе си, коя станция си избрал, зависи как се отнасяш ти към другите хора, към всичко на света отвън, към планетата. За какво най-много изхабяваме енергията си днес? За страхове. Много сме страстни, но за какво? За страсти. Има и хубави страсти, няма лошо в това, но мисля, че най-страшното е страхът сам по себе си. Днес хората се страхуват буквално от всичко. Страхуват се от бъдещето си, от утрешния ден, от това, че не са сигурни, от това как ще живеят занапред. Страхуват се от миналото си също така, страхуват се да погледнат в него, да открият всичко това, което се е случило с тях в миналото и как са стигнали до това положение, до тази точка в живота си, в която са. И особено много се страхуват хората от избор. Тоест от това да вземат решение за себе си. И да променят. Защото колкото и да изглежда, че нашата съдба е предопределена, че ние вървим в една посока и не можем да я променяме. Истината е, че всеки един момент ни дава възможност за някакъв избор. Това може да е много малък избор, но този малък избор може да означава завой, може да означава промяна на посоката. Стига човек да е готов да го поеме в себе си. Да не повтаря грешките от миналото, грешните избори от миналото. Там някъде в миналото може да си направил грешка, може да си избрал нещо, което не е било подходящо за теб. Но това не те осъжда за цял живот. И въпреки това, ние се връщаме и преживяваме отново и отново тези грешки. Да, защото отказваме да направим друг избор. Днес, да видим днес. А може би не знаем, че имаме друг избор. Да, и това. Да видим, да усетим, да чуем във вътрешния си глас, който непрекъснато говори някъде в теб. Той е готов да те насочи по някакъв начин, да ти каже на къде. Стига само да искаш да го чуеш. Да. Плащаме ли все още данък обществено мнение? Така наречения. Страхуваме ли се от това какво ще кажат другите за нас? Когато направим по-различен избор от този, който е общоприет, примерно. Който виждаме по телевизиите и така нататък. Не мисля, че днес това е вече толкова страшна преграда, както е било в миналото, тъй като света стана наистина много различен и информацията в него тече от толкова много различни източници, че много трудно е да се каже кое е общо приетото в момента. Но по-скоро... Може би казваме си, да, ще го направя, това е нещо по-различно, но какво ще кажат другите? Остана от по-старото поколение. Да, моделите от по-старото поколение все още работят, разбира се, но днес светът е толкова по-различен от този, в който е живял по-старото поколение, че... Това много не важи. Че това много не важи, според мен. По-скоро от нашите стари избори. Те са, според мен, това, което ни ограничава. А какво мислите наистина за младото поколение? Те са много различни. А младото поколение са наистина много различни. Младото поколение, например, въобще не можеш да го накараш да гледа телевизия. Въобще или не можеш да го дръпнеш от телевизора в една определена възраст, която са залепени. Да, но това е в по-малката възраст. Да, по-малка. Но младото поколение има много тежка задача пред те себе си. Те не четат книги. Това лошо да ли е? Ами, всички казват, много е лошо, че не четат книги. Всички, особено вчера имахме разговор с издателя, който казваше, че това е най-страшното нещо, което се случва. Аз не бих казал, че точно това е най-лошото и най-страшното, защото да четеш книги не е задължително, според мен. Ти можеш да преживяваш нещата и без да четеш книги. Аз самия чета книги и то страшно много и от много ранна възраст. Но не смятам, че това е единствения модел в живота. Познавам много щастливи хора, особено хората на изток, където общо взето традицията за четене на книги е
традиция на една много малка прослойка от населението, които са също така много щастливи в живота си и много удовлетворени от него и без да са чели книги. И от друга страна познавам хора, които са чели много книги и са много нещастни. Тоест, книгата не е това, което ние казваме, чети книги, за да си развиваш въображението. Книгите, не е нужно да... книгите от една страна носят информация. Това е ролята на книгите в делничния свят, която според мен си отива вече. Просто защото информацията, която носят книгите, устарява много бързо. И тя все повече и повече се замества от интернет. И от друга страна книгите носят човешките преживявания. Те ни свързват с другите планети, с планетите на другите хора. Те ни дават възможност да ги почувстваме по някакъв начин и да се усетим заедно с тях като частица от една голяма планета. И това е голямата роля на книгата, според мен. Не е да ни информира, да ни дава възможност да се съпреживяваме като част от едно търсещо човечество. И Планетата на щастието е една такава книга. Тя е книга за моята вътрешна планета, разбира се, която е съвсем различна от тази на всички останали хора. Защото всеки я композира за себе си, от своите преживявания, от своите мисли, от това, което му се е случило от най-ранните детски години, от това, което е прочел, което е чул, което е видял. И няма две еднакви планети. И тези планети съществуват. На пръв поглед те са много чужди една на друга, тъй като ние сме формирани по много различен начин, всеки един от нас. Но дълбоко в себе си, между всичките тези човешки планети, има нещо общо. Книгата е една възможност да се докоснеш до човешката планета на някой друг, който живее сега или е живял преди 100 години или дори преди 1000 години. И да започнеш да усещаш, че това е процес, това да бъдеш човек, това да бъдеш човечество, това да живееш на тази планета, на тази земя. Това е един процес, който може да бъде много красив и който може да бъде наистина едно съществуване на планетата на щастието. Добре, успяхте ли да отключите вашите страхове? Личните ви, вашите спомени, за които говорихме преди малко? Мисля, че много от тях са се освободили от мен, или аз съм се освободил от тях. Мисля, че се страхувам много по-малко, отколкото преди 10 или преди 20 или преди 30 години. И продължавам да се освобождавам по-малко, по-малко. 10, 20, 30 години толкова много страхове ли имаме? Ами имаме, да. Ние се страхуваме от всичко. От всичко и най-вече от себе си, разбира се. А защо не се познаваме? Казах вече, защото сме много различни. Начинът, по който възприемаме света, е много различен. От всичко това, което предоставя външния свят, аз избирам едно, моят съсед избира друго, трети избира трето. Начинът, по който го виждаме, е много различен. Аз мога да го виждам в ярки цветове, красиви, някой друг може да го вижда всичко съмъглено и черно-бяло. Начинът, по който го чуваме, е много различен. Аз мога да го чувам с един силен, хубав звук, с хубава тоналност, стерео, а някой може да го чува като едно неприятно боботене и бръмчене. И това са всъщност същите тези картини и звуци от същия този свят, в който живеем, от същия този свят, в който сме потопени всички ние. Но ние просто ги възприемаме по различен начин, избираме различни отрязъци и ги наместваме във вътрешния си свят по различен начин. И до голяма степен правим този избор въз основа на онова, което вече ни се е случило. До голяма степен правим този избор въз основа на онова, което вече сме преживяли. Ако ние сме преживяли травматични събития, имаме, разбира се, склонността да виждаме във всичко заплаха за нашата сигурност. И да продължаваме да се преживяваме света като едно травматично място. Ако сме имали щастието да имаме едно щастливо, хубаво, усмихнато детство, то пък ни е дало една много добра основа за това да се чувстваме сигурни, спокойни и лъчезарни в живота. Но, уви, много малко са хората днес, които са го получили. И все по-малко и по-малко стават хората, които го получават. Така че това не значи, че сме осъдени, това не значи, че сме обречени.
на едно нещастно съществуване. Това означава, че сме изправени пред избора. Да решим сами как да виждаме света, как да го чуваме, как да го усещаме вътре в себе си, или да се оставим на онова, което сме научили от миналото. Да се оставим на онова, което аз наричам сенките от миналото. Да продължаваме да живеем света на сенките, вместо в света на мечтите. Защо избрахте да живеете в Германия? Ами това беше едно практично решение. Съжалявате ли за този избор сега, днес? Не. Не. Не бих казал, че съжалявам. Се връщате, но то е много трудно като решение. На мен лично ми е много трудно да живея далеч от България. И приел съм го, но се връщам редовно в България и правя всичко, което мога да направя от себе си, за да бъда тук. И тази книга е част от това правене. Къде се чувствате повече? В България или в Германия? Без значение от границите. Най-много и най-пълно се чувствам в Рила. Защо там? Там е мястото. Сега сигурно пак ще бъдете или бяхте? В петък се надявам да бъда. Когато минат премиерите. Колко време оставате в планината? Според това колко възможности имам, но... Най-дълго? Най-дълго бих останал за винаги. А колко сте бил най-много до сега? Е, случвало се да бъде и месеци, но не в последните години. И как се връщате в града? Слизането е много трудно. Отрезвяващо ли или по-скоро... Не знам. По-скоро слизаш на чужда планета. Слизаш на чужда планета и започваш да се връщаш към нея. А къде написахте книгите и двете? В България или в Германия? И двете книги са написани в Германия. Те са всъщност много свързани една с друга и са писани по едно и също време. Аз казах, започнах ли двете преди 7 години. И планетата на щастието е повече свързана с линията на радиото за личностно развитие и след това с моят профил във Фейсбук, където почнах да пиша по-малки неща, свързани с снимки също така. Тъй като започнах изведнъж и да снимам, не неочаквано за мен, защото аз съм се занимавал с фотография още и в училище, и в университета, но дълго време не се бях занимавал. Но и тя, както радиото, изведнъж станаха технически възможни за човек да се занимава с тях вкъщи по един лесен начин. Радиото беше моя мечта още във времето, в което работех в голямото радио, в голямата къща. Но тогава беше някакси немислимо още да можеш да направиш... И то нямаше интернет в значи, този... Значи все пак журналистът във вас не е умрял. Ами това не е този тип журналистика. Няма значение. Явно има и друг тип журналистика, която е... По друга форма. Да. Не знам, аз не го наричам журналистика. Да. Аз би го нарекал по-скоро поезия. А какво мислите за съвременната журналистика, за днешната такава? Това, което поне от интернет виждате. Ох. Ами тя е... Аз съм го казвал и съм го написал и в розовите очила на душата. Една изключително негативна журналистика, негативистична. Нали, тя започна... Това пак е възоснова на това, защото сме такива отвътре като хора, или? Ами много сложно е да се обясняват сега причините, защо стана така. Съм се опитал да ги обясня така, както аз съм ги съпреживял през годините, тъй като аз бях участник в този процес на превръщането на българската журналистика в едно царство на мрак, бих го казал. Нали, с целият този ужас на... изборите, борбата между партиите, отрицателните новини на първа страница, кървищата, страшните заглавия на 24 часа на Петя Блъсков на Валери. Всичко това е минало през мен, като аз бях там в кухнята. И аз съм го написал в книгата. И не сте се променил мнението. И точно тогава, ами тя днес... Не се е променила съществено от това време в интерес на истината журналистиката. Не бих казал дори, че станала и по-зле, защото тя беше вече на едно дъно, да, още през началото на 90-те години, когато започна този процес. Или края на 90-те години, още повече. Здравословно за човек е
да си освободи пространство от такива неща, просто да ги махне надалеч от себе си. И все пак, вие сигурно сте имал страхотен ентусиазъм, когато сте започвал да работите като журналист. Ами аз започвах първо в друга епоха. Там няма всичко значение. Беше различно. Важното е, че но... било съжаление, нали така? Но някъде там в тази бъркотия и в тази мътеница, която започна в онези ранни години на прехода в кавички, на... когато всичко се рушеше и рушението излезе на първа линия, някъде там в мен се зароди желанието за някакъв друг тип общуване с хората, което използва средствата за масова информация, не за да им обяснява кого са убили днес и кой и какво са ограбили днес и колко по-страшен е станал света днес, а за да им обяснява или да им напомня, или да ги връща към това, че на тази планета, на която живеем, тези неща винаги ги е имало, лошите, както и винаги е имало и други неща, винаги е имало изгреви, винаги е имало мечти, винаги е имало слънце, светлина, земя, нещо, което се ражда, нови идеи, хубави, интересни хора. И аз се опитвах да го правя това, доколкото е възможно, но беше много трудно и много невъзможно, особено в атмосферата, в която всичко се рушеше. Сега, разбира се, нещата са малко по-успокоени според мен. Но от друга страна фонът продължава да съществува в медиите, фонът на негативизма във всяко едно отношение. И много малки са островчетата, където това не е основния фон. Журналистиката трябва да е по-балансирана, за да върши работа на хората. Това не значи да крие лошото, което се случило, защото ние и това сме го преживяли. И това беше друг тип журналистика и тя също така не беше полезната. Нали? Тя си имаше свои функции. Но тя беше по-повърхностна в някакъв смисъл. Не дълбаеше толкова дълбоко в вътрешния свят на хората. Не го разрушаваше по този дълбок начин, по който днешната журналистика успява да го прави. Първо, защото изразните средства бяха по-бедни. И второ, защото разбираше се, имаше цензура, автоцензура, много неща, които стягаха въобще журналистиката, възможността за информираност и във всяко едно отношение. Но между другото бяха пък и полезни в отношение на това, че не даваха да избликнат най-долните страсти. Това, което се случи след това и това разбираемо, че се случи след толкова много стягане, нали? Да се освободи тази енергия. Аз и това казвам, че когато енергията се стяга, когато държим вързана в себе си, тя в един момент избухва и когато избухне, процесът става неконтролируем. И ние се преживяваме това нещо вече 20 години, този неконтролируем процес. И продължаваме да го съпреживяваме. И това е съдбата на моето поколение и за съжаление и на следващите. Ще бъдете в България на 24 май? Да, ще бъда 24. Това, нали, този празник особено значение за вас? За мен, разбира се, винаги. Къде да. Ще бъдете? Съм... Ами надявам се да съм в Рила. На 7-те езера. Имате ли... Не знам, някак хората обикновено излизат на площада на центъра. А, ако бях в София, бихте с удоволствие ли... бих отишъл и в София на манифестация. Харесваха ви тези манифестации? На 24 май, да. С блоковите училищните, с цветята на учителките. Да, на 24 учители. Май, да. Това са от хубавите спомени в живота за мен. Мислите ли, че един ден ще бъдем различни хора? Ще се случи това някога? Със сигурност, да. И няма да сме обременени, няма да сме черногледи, няма да сме нещастни? Да. Мисля, че хората се стремят към това отчаяно вече днес. Вече все повече. Да. И в един момент то ще се стане. Въпросът е да не е прекалено късно този момент. Да не сме унищожили. Да не сме се самоунищожили преди това. Човечеството в момента няма избор вече. То трябва да тръгне и избира в момента на къде да тръгне, в една от двете посоки. Посоката на самоунищожението във всяко едно отношение. Но най-вече като се започне с унищожението на планетата, на която живеем. И
унищожението на връзките между хората и между хората и всичко останало на Земята, или в една друга нова посока, която вече съществува и все повече и повече хора се присъединяват към нея. И аз внимателно следя процесите в интернет особено и откривам там непрекъснато нови и нови хора, нови и нови идеи, нови и нови инициативи. И смятам, че тази промяна ще дойде отвътре, от вътрешния свят на хората, отвътре от самите хора. Тя не може да дойде от новото правителство, не може да дойде с новите избори. Ние сме обречени да имаме все такова управление до момента, в който продължаваме да сме все такива. А как е картината в България? Казвате, има все повече и повече хора. Има ли все повече и повече българи? Да, да. Точно. Защото интернет е света там, да. Нали? Цифрите да, са. Да, този процес го има в света, но го има много силно и в България в последните години. Аз, когато започвах с моето радио, все още ги нямаше тези неща, но сега съм свидетел на това как всеки ден идват нови и нови хора, нови и нови идеи, казах, групи, общности в най-различни посоки. Не, че всяка от тях ще отведе непременно към някаква промяна, но това са опити, експерименти и най-вече желанието и искрения стремеж на хората да намерят решение. Ние сме изправени наистина пред въпроса за оцеляването ни в момента. И сега тук в България хората са в момента много съсредоточени в това какво става в парламента, какво става с изборите, с правителството. Но мисля, че хората тук вече започнаха да разбират, че няма кое правителство да дойде, което да реши въпросите, които са оставени от предишните. Всичко това ще се повтаря и повтаря, повтаря в един кръг, в един омагиосен дяволски кръг, до момента, в който хората не започнат да мислят наистина по различен начин. И го преживяхме тук. Беше 1, 2, 3, 4, вече станаха не знам колко, 17 правителства или 20, ни водя сметката, в които всеки влизаше с надеждата, че ей сега вече наистина промяната ще е осъществена, но оказа се, че я няма, няма и няма, и тя става все по-далечна по този начин. Не по-близка, по-далечна става. Там някъде в самото начало на 90-те години хората си мислеха още, че ей сега ще се случи като в магия. Изведнъж ще влезем в един друг, нов, прекрасен, свободен свят, но всичко се оказа илюзия. И това беше и продължава да е една голяма травма за всички нас. Къде обичате най-много да ходите, когато сте във Варна, освен край морето? Край морето. Друго място има ли? Не, край морето. А кое предпочитате, морето или планината? Макар че винаги съм предпочитал планината пред морето, и въпреки това морето е винаги омагиосващо. И ако е само за морето, не бих дошъл. Тоест не ходите на плаж? Не, но когато дойда, винаги се радвам да го срещна. И това е една хубава среща. И си спомням даже в детството как пътувах с тези нощни влакове, които пътуваха по цяла нощ. И колко магиосваш беше момента да слезеш на гарата рано сутрин. Те пристигаха рано, някъде по изгрев слънце, и да отидеш на среща с морето. Първото нещо, което можеш да направиш. И това е един друг свят. Света на морето. Измива ли морето вътрешните? То е всъщност символ на всичко, което е в нас. Така скрито и така необятно. За разлика от този свят отвън, в който всичко виждаме и който има граници. Затова ли все още не го познаваме така добре? Да. Затова. Ако опознаем себе си, дали ще опознаем морето? Да. Защото ние и морето, и небето, и планината, и птиците, и тревите, ние сме всъщност едно нещо. Когато стигнем до това, когато го познаем,
тогава вече може да се каже, че сме стигнали до планетата на щастието. А дали сме го знали? Да. Но просто някой ни е попречил. Някой ни е помогнал да го забравим. Или нещо ни е помогнало да го забравим. Смятам, че ние сами сме си помогнали да го забравим. Прекалено много сме се увлекли в възможностите да променяме външния свят и в силата ни да променяме външния свят и да се налагаме в него чрез сила. И това може да е било полезно в самото начало, защото наистина е дало на човешкия род големи възможности за комуникация, за придвижване, за оцеляване. Но в един момент е започнало да става вредно, а сега вече става наистина опасно. Тоест платили сме цената, плащаме цената за това. Да. И разбира се, в цялото това развитие ние не можем да го отречем, то е минало вече, ние никога няма да се върнем точно в точката, в която сме го започнали. Самата ни планета вече е съвсем друга от тогава и ние сме съвсем други. Не става въпрос и за това да го отричаме и да се скрием в гората, а става въпрос за това днес да разберем, че не може да продължава така и днес да намерим нови пътища. И аз съм сигурен, че днес човечеството има възможности и ресурси в себе си, за да намери верните пътища. И се надявам това да се случи. Така че моята надежда е в малките стъпки, но тези, които започват от всеки човек и от избора на всеки човек и от отговорността, която всеки човек поема най-напред за себе си, най-напред за своя свят маничък, за своята маничка планетка, която носи в себе си и след това за цялата наша голяма планета –